модерн контемпорари, това е една контрнаправление на балета, нали? Все пак, когато се развивал балет, беше много популярен. Просто излезнали хора, които започвали да казват не на балета и казват, това е едно супер високо изкуство, те там мечтаят за някаква непостижима любовта, някакви непостижими неща, нали, там една лебед, нали, другия там силфиди, се танцуват нещо, се мечтаят за звездите, ама ние искаме да кажем, че ние сме хора, нали, все пак. Имаме си душа, имаме си тяло и искаме да изобщо направим тук една революция и сега ще покажем. Вие, ако опъвате там крак, ние обратно няма да го опъваме, сега ще покажем контра и това е яко. И по-нататък, принцип там, това беше всичко, нали, все пак философски такива движения. Примерно в Америка Есидора Дункан беше популярна с това, че танцуваше изобщо боса. И се танцуваше в една полупрозрачна позираща рокля. Смерт ужасна с една шал, нали, се навъртяла на кола и тя, за съжаление, починала. Сюрреализми, някакви неща, лаборатории. И по принцип почва, примерно, да разделяват пространства, да танцуват по пространство, в плоско пространство, в горизонтално пространство и такива различни лаборатории. Искаш да изразиш чувствата си отвътре и показваш най-отвратителни движения, за да ги, нали, да ги покажеш. Примерно Лабан, Марта Грехем, Ейфман при нас развива такъв модерн, който модерн контемпори, който се основа базира на пластика и на балета. В Съветския съюз първи, който започва да прави такива експерименти, това е Фокин с Павлова. Той просто създава такива танци, които от една страна не могли да кажат на Павлова, че това е, вие какво там правите, това е изобщо революция на балета. Те просто толкова меко го вкарвали, че и основните хора, които пазили, нали, канони на балета, не усещали това, че изобщо това не е балет, това вече е някакви модерни влияния от различни неща, от креативни влияния на време. И по-нататък вече и Фокин Ейфман точно това продължава, че пак на основа на балета, но е с контраподъеми. Спектакли, който аз видях на Ейфман, на това около 8, може би, 8 различни спектакли, много дълбоки. Вече имаш такъв език, който есперанто, може да обясниш всичко. И аз, в принцип, точно с тази позиция придържам се, защото танцори трябва да бъдат универсали. Трябва може да танцува джаз, трябва може да танцува модерн контемпори, трябва да може да танцува балет, ако трябва и характерни танци и всичко възможно. Трипери с ханша назад, а не настрани. И я питат какво правиш, тя казва кючек. Просто това е смешно, тя сама не знае какво прави. Защото ханша, който работиш назад-напред, това е едни от най-древните танци. Това, когато човечето още не можало да говори изобщо. И се говорила точно с такива контракции в тяло, нали, движение на ханша, контракции на корпус. И оттам тръгнал джаз, по принцип. Значи това е едни такива синкопирани звуци, които могат в един момент да стават толкова синхронни или толкова десинхронни, че в това е кеф. Има и методика за преподаване точно вече на синтезирано нещо, на джаз, модерна техника, която позволява не само да направиш шоу, не само да изразиш душата си, а позволява просто да постигнеш такова ниво, когато човек гледа и разбира всичко и се чуди как аз гледам. Там нищо ни казва, нищо ни пеят, няма думи, аз разбирам. За опера и балета, нали? Където гледаш, влизаш, гледаш Лебедино езеро, като машина на време, нали? Ти влизаш и си попаднал, гледаш, виждаш танци, които танцували 200 години преди, а може би повече. Точно това трябва да се спазваме, защото това е основа, не може без това, разбира се. Дзюдо, на всичко, на всеки такива спортни неща и на фитнес, аз така го наричам спортен фитнес.
И второ, това разбира се е танци. Това е всичко, което примерно гледаме като направление за хореография. Не само професионална, но и social dance. Не мога да обясня откъде черпи сили. Просто ти усещаш това нещо и го правиш. Усещаш, че точно натам трябва да вървиш. Защото ако малко настрани, веднага ще ти фрасне някой по глава. И така бързичко, така тук ми. Да. Ще тръгваме пак напред, се работим. И ако нещо ни е така, просто трябва да видиш, да виждаш някакви знаци, които има винаги. Всеки ден има различни знаци. В собствени държави пророков нет. Значи няма пророци, има ли такава дума? Да. Няма пророк в собствена държава. Защото в Русия същата работа, аз сигурна, че по цял свят така. Всички ще кажат, какъв той е кючек изобщо, кой, какво ни, това е, какво. Всички могат това, и той може, и той е язис, и там е още някой. Просто да стане това наистина изкуство, той не може да слезе до ниво на хора. Обратно, изкуство трябва да повдигне хора, да ги накара, да те да повдигнат нивото си до изкуство, за да разберат за какво става въпрос. Привлека сега нови направления, които ще бъдат тай-боеробика, фитнес, женския клуб, китайска гимнастика, йога, такива неща, които и духовно, нали, помагат на хора да почиват. Карате до, примерно, курс за самоотбрана, огромно напрежение. 10 000 танцора трябва да отгледаш за 5 дена. Това просто луда, изкуство на движение. Това ми идея да развиваме в България за сега. 5, 6, 7, 8. Точно трябва да си пасите от глупави хора. Танца за тебе е? Живота. Да, живота. Стил на живота и по принцип това, с което се живееш. Да, въздуха, точно. Ако можеш да вярваш, това помага за много неща, да постигнеш много високи нива. В изкуството няма родина, ти просто имаш един език на движение, където във всяка една държава говорят на същия език.